Is it just a mental thing going through my mind? I want you all the time. Can't you see I'm in love with it, girl? Are you blind to the fact? My biggest thrill is when it's your will to commit that sex act, baby. Pleasure to the highest degree puts me on the edge of madness. Your love is the baddest, I've got to have this feeling. Ето една магистралата и там Не може. Значи тази бодлията тя е от Турция. Обаче това... не е завършен като още, нали? Това 80-та. За нещо. Мутин там, нали? Да, няма шапка. Специален поздрав за нещо. Шапката е един познат и той дойде лято в България и ме подари. Бил на парада с шапка. Да. Специален поздрав за своето и за нищо. Я завърти от друга страна да видим. Какво става тук? Ленин, първи разряд, спортист, КГБ. Може ли да се снимам с господин Дянков? Може. Срещу колко заплащане? 50 стотинки? Драхми. Да, ма той Владимир Путин и Таи бяха догадни. Заедно, рамо до рамо. Путин е Ердоган, да ли? Поред виж какъв фен на руснаците, само се прави на улица. Това е тая шапка? Каква е тази шапка? Шапка ли? Водка как? Водка. Автентична е, вътре коя година пише, я твърде. Да, автентична е, бе. Виж къде е Киров, завода Киров е правена. 58 номер, обаче не пише година. Пише. 80 някой беше. Сега идва туалетната само. 84-та. 84-та, тя по комунистическо време, бе. Да, водка. Ама що не пише СССР, бе? Русия пише. Русия. Федерация, бе. Руска федерация.